Исус е казал: вие изследвате писанията, понеже мислите чрез тях да имате вечен живот. И те свидетелстват за мене. За да получим вечен живот, трябва да срещнем Бог, който идва на тази земя в плът. Вечен живот не се дава във всяка църква, а се дава в мястото, където обитава Бог. Бог обитава в Сион, градът на празниците, и Той ще бъде с нас във величието си. Седмичният празник, съботният ден и годишните празници, 7-те празника на 3 пъти. Пасхата, празникът на безквасните хлябове, празникът на първите плодове, празникът на седмиците, празникът на тръбите, денят на умилостивението и празникът на шатрите са истината за вечния живот, даден в Сион. Сред тях Пасхата е денят, в който Исус е дал хляб и вино, наричайки ги своя плът и кръв, и е обещал, че всеки, който яде от тях, ще живее вечно. Спазвайки Пасхата, вие ставате едно с Бог и ставате Неговите деца, така че когато ви сполетят бедствията, виждайки Божиите плът и кръв, те ви отминават. Бог казва: ти си мой. Огънят няма да те запали, нито реките ще те залеят. Причината, поради която Бог докарва бедствия, е, че хората са изоставили Божието Слово. Можете да бъдете спасени само когато следвате Божието Слово, което ни учи на пътя на живота и ни дава живот. Някои хора твърдят, че Пасхата е премахната, но Бог заповядал на своя народ да я празнува за бъдещите поколения като вечен закон. Исус е оставил Пасхата като свое завещание точно преди смъртта на разпятието. Исус е дошъл преди 2000 години и отново в тази епоха, за да донесе истината на Пасхата на Новия Завет, която ни позволява да имаме вечен живот, като участваме в плътта на Бога, който е безсмъртен. Трябва да проповядваме за Христа Ансен Хонг, който ни е донесъл Пасхата на Новия Завет, и да поведем другите да повярват в Него. Според Исея 2 глава от 2 до 3 стих, всички племена ще се стекат към Сион, Ерусалим, за да научат пътя на живота. Според това слово всички народи летят към Корея като гълъби. Те са страдали от глад за слушане за словото на вечния живот, но когато Бог донесъл Пасхата в Корея, страната на изток, те идват, търсейки Бог и благодатта на спасението, казвайки: и аз ще отида. По времето на Ной е казано: влезте в ковчега, а сега е казано: бягайте към Сион, преди да дойде бедствие. Сион е най-сигурният ковчег на спасението. Трябва да търсим Бог, който живее в Сион. В Сион Бог е дошъл в името на Ансен Хонг и той погълна смъртта чрез Пасхата на Новия Завет. Хората са очаквали този, който носи истината на вечен живот, и Бог дошъл в Сион с истината на живота, Пасхата, която била скрита в Библията. Следователно, колко благословени сме ние. Нека да проповядваме на много хора за благословите, дадени в Сион, за да могат да бъдат спасени. Човешкият живот е като мъглата и утринната роса, които се появяват за миг и после изчезват, но през целия си живот ние трябва да вярваме в Бог и да се подготвим за спасението.
Ако не проповядваме, кой може да чуе добрата новина за спасението? Как могат да влязат в Сион? Имаме отговорността да ги събудим от името на Бог. Дали ще дойдат, след като са чули истината, е плод на техните мисли. Ние трябва да изпълним своята отговорност. Бог е казал колко са красиви нозете на онези, които носят добрата новина за спасение. Дори самият Бог дошъл на тази земя от небето, за да търси своите изгубени деца. Преди Неговото възнесение, Той ни помоли усърдно да проповядваме паската на Новия Завет, добрата новина за спасение, която Той е дал на Сион, града на Божиите празници, така че да можем да получим вечен живот и избегнем от бедствията. Работниците на своите работни места, учениците в своите училища, войниците в своите военни бази и домакините в своите квартали. Нека бързо да разпространяваме Божието Слово, за да доведем много хора в Сион и да ги поведем към спасение. Надявам се, че ще получите много любов и награди от Бог, изпълнявайки тази мисия.